И здравейте хора, днес ще ви покажа как да си направите една пушка с динамит. Чакайте малко да направим един свят и ще ви покажа. Изчакаме да зареди. Ето да видим къде ще направя. Ето тук. Да, тук ще направя. Първо ни трябва габълстоун, една кофа с вода, запалка. Чакайте да намеря. Редстоун и също и ето това тук. Един левер. Ето. И това са необходимите ни неща. Първо вземате габълстоун. Слагате тук едно купче. И трябва да проверите. Трябва да ги сложите 7 купчета напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така. След това слагате 2. Така. Едно тук. Взимате кофата и поставяте и натискате веднъж тук. Така. Сега леверите 2. Но забравих да кажа, че тук трябва да сложите габълстоун. Взимате редстоуна и не го слагате там. Трябва да бъде тук. След това и с тази страна догоре. И така изглежда пушката. Но е из динамит. Да ви кажа как работи. Слагате един динамит там. И слагате колкото си искате. След това на тук. И вижте сега. Натискате един левер. Изчаквате да отидат до там и пушката изгърмя. Ето вижте, ето там пупна някъде. Но след това трябва да внимавате и първо да изгасите леверите. След това да сложите нови. Ето може и с 3. Изчаквате да отидете до там и пук. Така. Това беше от моя клип, дами и господа. Моля ви, който го гледа да го хареса или да се абонира за моя канал. Довиждане!